Господин Дерменджиев, базата на Ботев вече е открита. Какво очаквате от нея? Аз просто нямам думи от възхищение да видя това бижу. Аз съм обикновил с футбола в далечното минало много центрове, бази, но това, което видях, е нещо уникално и невиждано, поне от мен, в този момент, което е показател, че така трябва да се процедира и това, което направи Цветан Василев, да вложи толкова много средства в тази база, е най-важното на този етап в нашето развитие, в нашия клуб. Нали, да поставим основите на добри условия за бъдещето на младите поколения. Очаквате ли нов Тодор Неделев да излезе от тук? При тия условия, при тия бази, при тая база уникална, се надявам, че в най-близко време вече треньорите да работят добре, да тези хубави условия да създават такива футболисти, не само като Неделев, но и още по-голяма класа на световно ниво. Какви са ви очакванията за през стоящия сезон за Ботев? Или положително, обаче борбата за титлата продължава да бъде в приоритет, но не на всяка цена. Важното е, че отборът е добре, постепенно, стъпка по стъпка. И шампионската титла ще дойде при тези условия, които собственикът се там си са направили за това, което се търси в по-далечно бъдеще. Благодаря.